вкусно. Да, бе. Животные или какие животные? Чак пак да е лесно. Е, там... Много е стръмно там. Не. Чак да видя нещо само. А, да го записам. Да. Да, бе. Кон... Оттам от не може да се продължи, нали? А, може, може. Еми хубаво. Е, не е хубаво, аз се кача, не е проблем. В смисъл, ако искаш, ти да си пред мен пък.